Ето го нашия кратък, но съдържателен репортаж от къмпинг Бръчковци. Прекрасни язовири Овковци. След обедно време доста горещо и задушно. Въдиците са във водата просто за да не измира стравта на сухо. Положението с риболова е тотално отчаиващо. Но природата и обстановката покрай нас са прекрасни. Караваната на моя приятел Румен Йоргов. В която си имаме всички удобства. И за риболовните оръжия и такъми. Както за почивка. И релаксиране. Нищо просто не ни липсва, освен това, което се крие в язовира и се нарича риба. И понеже е много горещо, е време за по една студена бира, както винаги. Да се насладим на следобедната природа и да релаксираме. Не ни остава нищо друго. А обстановката навън е просто приказка. Под слънцето сигурно е 36-7 градуса. Тук в горичката подухва много приятен ветрец. Жегата почти не се усеща, нито пък влагата. Може би виждате плувките. Но риба няма. Впрочем има. Но ние не я ловим. Но това е без значение. Край на първо.